вас. Така че ви благодаря за хубавите думи, за подаръците, които носите и за всичко, което правите от сърце и от душа за нас. И разбира се за благодарностите, които отправяте към нас. Така, ритуал, който ще правя, ще бъде за изчистване от всякакъв вид негативни влияния, магии, клетви, проклятия, страх, стрес, невървеж, блокажи, за да може да се премахнат от вас самите и да започнете да живеете по-спокойно, по-уверени, по-знаещи и по-можещи. Този молебен също, който ще правя празничен за здраве и берекет на вашите домове, така че всеки един от вас, който желае, може да се запише тази вечер до 23 часа, така че хубаво е да звъните и да се записвате на телефонът, който ще видите изписан на вашия екран 090 063 и останалите цифри, както може да се обаждате и на моят личен телефон 0882 16 38 38. На този телефон ако желаете, ще ви запиша час за град София и ще ви дам и по-подробна информация за вашите проблеми, откъде, как, по какъв начин идват. Разбира се, за да можем и да проверим дали чрез картите, дали чрез другите методи, които ползвам, да мога да пречистя вашата отрицателна и негативна енергия и да проверя откъде идва, дали е родово проклятие, дали са клетви, невървеж, блокажи, всичко отрицателно да си отиде, да дойде благодат, благоденствие, щастие и късмет във вашите домове. Не забравяйте, че работя с богинята на изобилието, щастието, късмета и успеха. Всеки един от вас, който желае, може да се обади и да си я поръча, за да я притежава в своите домове, защото тя ще донесе както изобилие на вашите домове, така и изобилие във вашите сърца. На любов, на щастие, на късмет. Дървото, което предлагам, е за хармонизация на отношенията в семейството. Също така, разбира се, не само да хармонизираме отношенията в семейството, но и да привлече отново богатство към вас. Не само финанси, но и богатството е и на хора, които да ни уважават, ценят и да ни обичат. Не забравяйте, че кръстът, с който работя също, ето този кръст, за защита от всякакъв вид магии. Ще ви предпази и ще отблъсне дори и лошите очи от вашите домове. Така че всеки един от вас, който желае, може да ми се обади и да си поръча. Не забравяйте и новия вид защита, която изработвам за всеки един от вас. Наричаме специално за вас. Така че всеки един, който пожелае, нека да ми се обади. Тя е във вид на Библия, с една специална молитва вътре и една иконка. Всеки един може да се я поръча. Не забравяйте магичните шишенца, също с които работя. Всеки един от вас може да се обади, да си поръча едно специално миро, което ще ви предпази, защитава и дава едно спокойствие, както и тези миросани парфюмчета, също които ще отблъскват негативната енергия. Има едно нещо ново, което сега го дадох днес на зрители, които бяха при мен, за да може да видим как ще работи при тях. Но това нещо е много специално и е от Богородица. Така че докоснато е до нея на специална икона, която ще ви пази, защитава и ще ви даде едно спокойствие. Тези от вас, които не ме познават, казвам се Денислав, ясновидец, гадател, феномен и лечител на вашите души. Работя на персонален код 14, работя с метода на восъколенето за изчистване на всякакъв вид негативни вмешателства, магии, клетви, проклятия, страх и стрес. Работя чрез картите Таро, за да надградя прогнозите, които ви давам чрез ясновидството. Работя с много специални икони, които може да се обадите и да си поръчате, които да заредя специално за вашите домове. Ще ви разкажа малко по-късно в процес на предаването за една зрителка, на която изпратих икона и се даде знак, но този знак не беше хубав. Но важното е, че ни дават сили ангелите, архангелите и светците покровители и ни дават знаци, че молитвите ни се чуват. Също така, защитите, които ви предлагам, дали за щастие, за късмет, да ви привлека любовта, отключвам късмета за дом, брак и венчило и много други ритуали. Зареждам вода, която ще пречисти вашите души, вашите тела от негативната и отрицателната енергия. До 40-тия ден ще се чувствате много по-леки, много по-добре и ще усещате прилив на енергия. И едни специални също други неща съвсем скоро ще презентирам тук, така че очаквайте ме, гледайте ме и всеки един от вас, който желае, може да се обади и да си поръча. Докато изчаквам първия зрител,